Имало едно време един ютубър, който снимал на различни игри, но най-вече на Майнкрафт. Това време обаче свършило и той решил да разнообрази. Но за голямо съжаление, неговата публика, повечето от неговата публика, не одобрявала факта, че той вече не снима на Майнкрафт. И затова решила просто да му натяква и о богу, той изведнъж се събудил и станало ето това. О, трябва да снимам на Майнкрафт. Ама не ми снима. Сърцето му кървеше толкова много, колкото на Фики, когато пееше за Издислав. И като на Гери Никол, когато й запалиха яката до пара. Но това е съвсем друга тема. Той знаеше, че трябва да закусвам, затова просто стана и си направи закуска. И дори когато той ядеше, той усещаше болката. Чуваше гласове в главата си, които само той можеше да разбере. И те гласяха Майнкрафт, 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 Майнкрафт и още Майнкрафт. Не, няма да снимам на Майнкрафт. Нямах никаква друга идея как да започна това видео, така че дано да ви е харесало. Много от вас мрънкат къде е Майнкрафт, защо съм спрял да снимам на игри. И въпреки че аз казах, че разнообразявам и просто вече не ми се прави едно и също, искам да направя нещо различно. Jesus Christ, не може, трябва само да бъде Майнкрафт. Така че, ако се чуете за какво ви говоря, нека изгледаме едно видео, където горе-долу ще възсветне. Та видеото се казва Босайде може да е по-добър. King Gamer. Metal! Истината за Босайде. О, в описанието пише истината за Босайде. Тук май ме разкриват, не знам, мисля, че вече са разбрали, че аз съм мутикаря. Jesus Christ, страхотно начало на клипа, страхотно... Номер едно, нека просто го изгледаме. Много хора са питали защо мразя Босайде. Защо? Да, защо мрази. Много хора са го питали защо мрази Босайде. Въпреки, че имат само 3 показвания на клипа и определено 3 човека са много хора. Аз не го мразя, но не го и харесвам. Ало, това малко звучеше, когато Анан Бит ми писа, за да ме заплашвам и ми каза, че той не ме заплашва, но просто ще ме набие. Браво! Първо, той се подиграва с неизвестни ютубери. О, шит! Не е вярно! Не се подигравам с абсолютно никой, освен с себе си. Ясно ли ти е? Щастно. Като... Така не чувам, какво говори? Да стават известни. И той някой е бил такъв. Тъй, че не трябва да се подиграва с тях. Първо, второто. Винаги... Направо Защо мразим Босайде? Защото... Затова мразим Босайде. Затова Босайде не струва. Защото той може да е по-добър. Страхотна причина. Номер 1 причина. Трето. О, трето има. Босайде почти никога не казва истината. Нека си. Босайде лъжец. Хаштаг Босайде разкрит. Хаштаг Босайде лъжец. Тук винаги прави направо тъпи неща. Прави тъпи неща. О, това е готино. Кво? Значи, той прави тъпи неща, прави клип как мрази Босайде и понякога прави тъпи неща, обаче това е готино. Страхотно! Страхотно! Номер 1. Аз съм фен. Сега сме фен! Сега сме фен! Добре, аз ще направя 3 неща, поради които мрази Босайде, обаче сега съм му фен. Сега съм му фен. Няма никакъв проблем. Той прави тъпи неща. Няма проблем. Аз съм му фен. И ако Босайде гледа това... Гледам го. Не го казвам като обида, като да се постарай да не го прави. Кое?
Да, сигурно не обича да прави това. Аз ще го правя, няма да спра да го правя. Надявам се видеото да ви е харесало.